Първи полуфинал в клас S3. 4 Е46 М тройки. Крайно близки времена. Първите трима са под 58. Старта е даден. Димитър Рибанчов в момента навлиза в кросана. Човек, това го вижда как се блъска, честно ти казвам. Ах ти Маринка. Денислав Шишев. О, много по-чисто влизане, много по-чисто влизане. Да се готвят Виктор Миленков и Христо Бачваров. Ей! Ево, приятелю! Ево! Завлачи гума! Видя ли? Едната гума не взема? Гледай, сега какво ще стане, мате. Бах ти мизерията. Сребърния ще го бие, брат. Сребърния го изяде. Важни моменти, дами и господа, за Димитър Рибанчов, който навлезе в третата площ. Синьото отпадна. Мале, човек, това го настига. Човек, третата обиколка ще са един до друг. Шубето си е голям страх. Денислав Шишев, дами и господа! След много възстановяване отново на пистата! Бате, то ще вземе да го изяде на финала. След Денислав Шишев и Димитър Рибанчов, Виктор Миленков и Христо Бачваров. След грешката на Димитър, Денис го настига почти с обиколка. Гледай за какво става въпрос. Най-много 10 секунди разлика да имате. Победителна победа за Денислав Шишев, дами и господа. Гледай, бе, пилота, брато. който успешно успява Още една обиколка ще да го изяде. тежък инцидент. Аплодисменти за Денислав Шишев. Човека, който заслужава днес да бъде при нас. Човека, който стартира само единствено на 14 години с кола. Предаване по Discovery Channel, старт от скрапа.